честитете новата година по креативен начин и с Mobile Fox ви даваме награда. Честита нова година, всичко. Не мога да се обаче. Много си идеям. Честита нова година на всички хора, които гледат. Много късмет, много любов, много всичко секс, всичко яко. Да си вземете едно кълъвче от Mobile Fox, защото там са мощни по принцип. Пожелавам и на бабите и дядовците са живи и здрави. Да, това е най-важното. моето семейство, Семейството, да. На твоето. Това е най-важното, да. Семейството, добре. Приятели, гаджета. Всичко, най-хубавото. Да имаш много гаджета. Да, всичко най-хубаво. Ти какво си пожелаваш за новата година? Главно здраве и семейството да са живи и здрави. Това е най-ново. Честита нова година, да са живи и здрави на баби, дядовци, семейство, родители, да сме живи и здрави, да си караме празниците заедно. Честита нова година на всички. Надявам се да постигнете това, което сте си заложили за тази година. Целите, които искате да постигнете и да се грижите за другите хора. Сега ти имаш възможност да спечелиш награда. Теглиш. Ти спечели 150 лева ваучер за Mobile Fox. Честито е, тук ти е кодчето. Теглите по едно листче, каквото ви се падне, това печелите. Двамата печелите по 150 лева ваучер за Mobile Fox. Тоест, влизате в сайта на Mobile Fox и за 150 лева си купувате каквото искате. Добре. Ние с Mobile Fox ви пожелаваме честита нова година, да сте живи и здрави и да си купувате от нашите кейсове.